Добре, разговаряме с Антония Георгиева. Вие сте докторант по синтетична биология и имате магистърска степен в областта на растителната биотехнология. Имате повече от 10 години опит в задълбоченото изучаване на биотехнологиите, морската биология, генетиката, вирусологията, но ще ви дам думата да се представите, да ни разкажете малко повече за вашата позиция и за отговорностите при научните изследвания, по-специално морските водорасли. Здравейте, казвам се Антония Георгиева. Към момента съм докторант към катедра генетика на Софийския университет по програма по синтетична биология. Учих доста дълги години приложна биотехнология и как да бъде въведена тази технология в нуждите на света към този момент, сферата на фармация, земеделие и промишлена индустрия. А какви са отговорностите и въобще в научните изследвания в тази област, в тази позиция, която заемате? Какви отговорности носите? Към момента, като докторант, отговорностите са ми свързани с това да си проведа експериментите, които са ми заложени като програма. Лично моята тема на дисертацията е свързана с дизайн на нови антибактериални агенти, базирани на антисенс олигонуклеотидната технология. Аз съм силно впечатлена от проекта Уинбул, защото той дава възможност на жени, интересуващи се от синята икономика, да имат възможност да представят своите проекти и работа и по този начин да се акцентира вече на заемане на все повече позиции от жените в този сектор. Тъй като това така или иначе е сфера доминирана от мъже, мислите ли, че би помогнало едно допълнително стимулиране на жените да се развиват в научната сфера, включително и проекти като нашия, който в момента заради който в момента сме се събрали, и че биха помогнали за повече млади жени да се ориентират в тази кариера? Моето мнение по въпроса е следното. Първо трябва да се даде надел, че жените имат място в науката, имат място в сините биотехнологии и след това вече трябва да им се предоставят възможности, дали ще са за обучения, дали ще са за финансиране вече на бъдещи научни проекти, е от изключително голямо значение, защото аз това, което наблюдавам, примерно при моите студенти, защото аз много акцентирам на това моите студенти, момичетата, да бъдат по-активни. Виждам как ако едно от тях успее да постигне някакъв резултат и другите поискат и те да вълнаят. То си е лавинообразната тенденция и така. И смятам, че колкото повече примери и възможности даваме на жените в тази област, толкова повече желаящи ще има да се развиват. Затова и дори да няма към този момент, те вече ще възпитават дъщерите си да бъдат по-активни и така. Затова и ви поканихме на това интервю като един пример и модел. Благодаря много за отговорите.